Изложба Sketch for Dream откриха в Музея на фотографията и съвременните визуални изкуства в Казанлък. Тя е дело на сърбина Милян Неделкович, който завършва университета в Прищина и факултета по изкуства в Косовска Митровица. През 2020 година той е избран за доцент по фотография в катедрата по приложни изкуства към факултета по изкуства на университета в Ниш. This is a 20 solo exhibitions of me. And these works, this image was made during the last 25 years. Аз съм от Сърбия и преподавам фотография в университета в Ниш. Това е моята 20-та самостоятелна изложба, която ще представя тук, пред казанлъчени. С моите фотографии от последните 25 години е нещо като дневник със снимки. Някои са правени по време на мои разходки или моменти, които са ми направили впечатление. Вдъхновяват ме хората и природата. Обичам черно-бялата фотография, защото е по-драматична и представя чувства. Неделкович има участие в над 100 проекта, свързани с фотографията, мултимедията, графичния дизайн, дизайн на книги, сред които с особено голямо значение е проектът за брандинг на фондация Новак Джокович. Носител е на много престижни награди в сферата на фотографията и графичния дизайн. Взима участие в над 50 колективни изложби в много страни, като Чехия, Франция, България, Словакия, Черна гора, Федерация Босна и Херцеговина.